Shall we bow our heads for a word of prayer? Ще склоним ли глави за молитва? Our Father in heaven, Небесни Татко, thank you so much, Lord, for this new day of life. благодарим Ти за новия ден, който ни даваш. Thank you for the privilege we have to open together your word once Благодарим again. Ти за привилегията, която имаме да отворим отново Твоето Слово. We humbly ask, Lord, that it's not human lips that will lead our thoughts this morning, Смирено Те молим, Господи, не човешки устни да водят нашите мисли тази сутрин. but that your Holy Spirit may speak to our Но hearts, нека Твоя Свят Дух говори на нашите сърца, may open our minds to your beautiful nature and realities, нека отвори нашите сърца за Твоята красива природа и за Твоята реалност, that we may be uplifted за да може да бъдем въздигнати до Теб and brought closer to you. и доведени, по-близо до Теб. We thank you and ask you this Благодарим Ти и blessing Те молим за тези благословения. in Jesus' precious В името name. на Исус. Amen. Амин. All right. Now, how many of you like art? Колко от вас обичат изкуството? Anyone? Някой? Okay. Now, if it ever happened to you to go and visit a museum, Ако посещавали ли сте музей? or maybe to go to a concert, Или може би сте посещавали концерт? you will notice that always looking at this piece of art, Ще забележите, че винаги наблюдавайки изкуство, някакво произведение на изкуството, whether it is a painting or music, без значение дали това е картина или музика, always the art tells you something about the author. изкуството винаги ви казва нещо за автора. It tells you something about the emotions that the author adds. Казва ви нещо за емоциите на автора. It tells you something about his thoughts, Казва ви нещо за мислите му. about what he was passing through in his life. Нещо за това през какво е преминавал в живота си. Now we have a privilege of witnessing of a piece of art which is unique. Имаме привилегията пред нас да бъде едно произведение на изкуството, което е уникално. And it is also a witness of its author. И това произведение всъщност свидетелства за своя автор. So I invite you to open your Bibles with me И in така аз ви каня да отворите Библиите си Psalm chapter 19. на Псалм 19. We're going to read verses from 1 to 6. Ще прочетем от 1 до 6 стих. Psalm chapter 19. 19 Псалм, We're going to read verses from 1 to 6. стихове 1 до 6. Psalm 19 verses 1 to 6. 19 Псалм 1 до 6. The heavens declare the glory of God, Небесата разказват за славата Божия and the firmament shows his handiworks. и просторът известява делото на ръцете му. Day unto day utters speech, Ден на ден казва слово and night unto night reveals и knowledge. нощ на нощ изявява знание. There is no speech nor language Без говорене, без думи, where their voice is not heard. без да се чуе гласът им. Their line has gone out through all the earth, Тяхната вест е излязла по цялата земя and their words to the end of the world. и думите им до краищата на вселената. In them he has set a tabernacle for the sun, В тях той постави шатър за слънцето, which is like a bridegroom coming out of his chamber, което излизащо като младоженец от стаята си, and rejoices like a strong man to run its се радва race. като юнак да тича в пътя. Its rising is from one end of heaven, То излиза от единия край на небето and its circuit to the other и end, обикаля до другия му край. and there is nothing hidden from its И heat. топлината му нищо не укрива. Nature is a silent witness of Природата God. е един тих свидетел за Бог. God the Creator has made this beautiful piece of art, Бог, which we can contemplate all around us. Бог, Създателят, е сътворил това чудесно произведение на изкуството, което всички ние можем да наблюдаваме. Though blighted by some thousand years of sin, Дори да е почернено от хиляди години на грях, still the original message is still somehow visible. основната вест все още можем да прочетем. The nature still speaks about the Creator. Природата все още говори за Създателя.
This was God's plan in the origin. Това е бил Божия план от самото начало. When you go to look at the history of creation, Когато погледнете историята на сътворението, as presented in Genesis chapter 1 and 2, така както е представена в Битие 1 и 2 глава, you will find that God's plan for human beings was to stay in nature. ще откриете, че Божия план за хората е бил те да бъдат в природата, да останат сред природата. God created a beautiful garden, Бог е създал една красива градина, the Garden of Eden. Едемската градина. It was a special garden just Това for Adam and Eve, е била една специална градина само за Адам и Ева. and He placed them there, И той ги поставил там, that they may spend time there, за да може да прекарат време там, that they may work there, за да могат да работят там, that they may even make the garden even more beautiful, за да могат да направят градината още по-красива, that they will interact with it, за да може да се занимават с нея, that they will receive the messages that God had placed there. за да може да разберат вестите, които Бог е поставил в творението си. And even after sin, И дори и след греха, we find in Genesis chapter 3, в Битие 3 глава, when God had this sad conversation with Adam, Eve and the serpent, ние виждаме този тъжен разговор, който Бог е водил с Адам и Ева и змията. we find when God is explaining to Adam the consequences of their sin, Виждаме как Бог обяснява на Адам последствията от греха му. that God still mentions the fact that they should spend their time in nature. Бог все още им споменава факта, че те всъщност трябва да прекарат време в природата. Genesis chapter 3 verses 17 and Битие 3 18. глава, 17 и 18 стих. Then to Adam he said, А на човека каза: because you have heeded the voice of your wife and have eaten from the tree of which I commanded you, saying, you shall not eat of it. понеже си послушал гласа на жена си и си ял от дървото, за което ти заповядах, като казах да не ядеш от него, Cursed is the ground for your sake. то проклета да бъде земята заради тебе. In toil you shall eat of it all the days of your life. Със скръб ще се прехраниш от нея през всичките дни на живота си. Both thorns and thistles it shall bring forth for you, Тръни и бодли ще ти ражда and you shall eat the herbs of the и field. ще ядеш полската трева. Now, even though this text might not sound very encouraging for us to spend time in nature, Този текст може и да не звучи така като най-насърчаващия текст, който ни показва да прекарваме време в природата. God was explaining to Adam, you can no longer learn these lessons just by enjoying nature without any pain. Бог сякаш казва на Адам: не можеш вече да учиш тези уроци без болка. So God had to introduce other messages for human beings to receive what they needed in a situation of sin. И сега, за да може сред греха хората да получат вестите, които Бог иска те да получат, нещата е трябвало да бъдат различни. So nature speaks to us about God, И така, природата ни говори за Бог, about God's love, за Божията любов, about the plan of salvation, за спасителния план, about the law, за закона, about several things за няколко неща, which have a deep spiritual meaning. които имат дълбоко духовно значение. Now there is an important principle that we find in the Bible. В Библията намираме един важен принцип. We find it in 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Откриваме този принцип във 2 Коринтияни, Chapter 3 verse 18. 3 глава, 18 стих. 2 Corinthians 3 2 verse Коринтияни 18. If you have your 3:18. Bibles with you, please come together. Ако носите Библиите си, моля ви, присъединете се и отворете с мен. 2 Corinthians 3 2 verse Коринтияни 18. 3:18. Here Paul says, Тук Павел казва, inspired by the Spirit, вдъхновен от духа: but we all with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory. А всички ние, гледайки Господната слава с открито лице, като в огледало, се преобразяваме в същия образ от слава в слава, чрез Господния дух. Just as by the Spirit of the Lord. So, Чрез Господния дух. we find this principle in the Bible. Ние откриваме този принцип в Библията. When we behold something, Когато гледаме нещо, we are transformed into it. ние се променяме според него. When we behold God, Когато гледаме към Бог,
when we behold what He has done, когато наблюдаваме това, което Той е сътворил, when we behold the beauty of His character, когато наблюдаваме красотата на Неговия we характер, are transformed into the same image. ние биваме преобразени според Неговия образ. So by beholding И така, God's work, наблюдавайки Божието дело, Божиите дела, this helps us to reflect more and more His image, His you said character. word or work? Work. Да. Това ни помага, наблюдавайки Божиите дела, това ни помага да отразяваме повече Неговия характер, Неговия образ. On the other way, От друга страна, when we behold something that is different from God's character, когато гледаме нещо, което е по-различно от Божия характер, когато така продължително гледаме, we are transformed into that image. ние биваме преобразени в този образ. And we can find proof of this principle in many ways in our world today. И ние можем да намерим доказателство за този принцип по много начини в света ни днес. We can think easily about a negative example of that. Можем лесно да се сетим за един негативен пример за това. Think about how many children become violent watching violent programs on the TV. Помислете си за това колко много деца стават агресивни, жестоки, поради програми, които гледат по телевизията, в които наблюдават жестокост. And for those who have children here, I think Тези, които тук имате деца, you will know how important is parents' example to that. мисля, че знаете колко важен е примерът на родителя за децата. We know today we have these mirror neurons Ние вече знаем днес, че имаме тези огледални неврони for which naturally we tend to imitate what we watch. и ние естествено се опитваме да имитираме това, което гледаме, това, което виждаме. This biblical principle, when neuroscience was not yet developed, Дори когато науката за науката, която изучава нервите, не е била развита, още тогава. A strong confirmation even today. Да, Библията казва това и тя също днес бива потвърдена от науката. So our question today should be, И така въпросът ни днес трябва да е: what are we beholding? какво гледаме? Where are we spending our most precious time? С какво прекарваме най-скъпоценното си време? Now, I was born into a city. Аз бях роден в град. I was born in Milan, in Italy. Бях роден в Милано, Италия. It's a big city. Това е голям град. It's probably something similar to Sofia. Може би е подобен на София. I was traveling when we were landing with the airplane in Sofia. Когато в понеделник кацнахме в София, I was speaking with a friend, a Bulgarian friend I met on the plane. аз говорих с приятел, българин, който срещнах в самолета. And he's been working for many years in Milan. Той вече работи много години в Милано. So as we were flying over Sofia, he told me, "Oh, look, Sofia is very similar to Milan." И така, летяйки над София, той ми каза: София прилича много на Милано. So when I talk about Milan, you can think about Sofia, and that's когато pretty говоря much за Милано, the може same. да си мислите за София и те така доста си приличат като размер. So I spent 30 years of my life in this city. И така прекарах 30 години от живота си в този град. When I was looking outside of my window, I would see buildings. Поглеждайки от прозореца си, виждах сгради. When I was walking on the road, Когато ходих по пътя, to look at the sky, I had to look very high. за да видя небето, трябваше много високо да се вгледам. Because the buildings, you know, Защото сградите, знаете, they cover much of the sky. те покриват голяма част от небето. And I remember thinking, И помня, мислил съм си: man, when Jesus is gonna come, човече, когато Исус си дойде, I'm gonna lose the spectacle Отново- of this event. аз ще изпусна това събитие, There's just this little sky here. защото виждам толкова малка част от небето. When I went sometimes outside in the countryside, it was Понякога, this huge sky. когато излизах така повече сред природата в по-малки населени места и виждах това огромно небе. I was thinking, man, Мислех it would си: be so beautiful to look at Jesus coming from here. толкова красиво би било да видя Христовото идване от тук. And when we began our relationship with Esther, my wife, Когато започнахме връзката си с Естер, съпругата ми, and she used to live in Rome. тя живееше в Рим, It's also a big city, също голям град. but she was living in the outskirts of the Но city. тя живееше в покрайнините на града. So there were fields around И the така, house. около къщата имаше много полета, They had a beautiful garden. имаха красива градина. They still have it. Все още имат тази And градина. so, as I was visiting И her, така, посещавайки я, and they had this garden where И- they were planting all these
vegetables. Те имаха тази градинка, в Plants. която сяха различни зеленчуци, растения. And she was showing me, oh, look at this plant, and she was И telling тя me ми what plants показваше, they виж were. това растение, виж това растение. And I remember I was looking at these Аз plants. помня, Like, гледах тези растения they look all the same to me. и си мислих, те всички изглеждат еднакво. And she went, oh, don't you recognize the leaf? Тя казва, не разпознаваш ли листата? И аз I didn't have any clue. идея си нямах. I was missing such a blessing. Липсваше ми такова благословение. And now I praise God. И сега славя Бог. It's now about 2 years I moved from the city. От 2 години се преместих от града I'm living now in the и сега countryside. живея сред природата. And we are growing vegetables. И ние отглеждаме зеленчуци. So last summer I spent literally hours together with my tomatoes. Миналото лято прекарах буквално часове консервирайки домати. And so now I can recognize the leaf. И сега, you mean, what did you do with the tomatoes? I was spending time there to fix them, to Да, всъщност не работейки в градинката с доматите, да, каквато работа има. And so now I can recognize the leaf. И сега мога да разпозная листото на домата. And going back to my family-in-law's house, Връщайки се при родителите на съпругата ми, I was going to the garden. отивах в градината Oh, look, the и tomatoes казах, are виж, growing well. доматите се развиват добре. Oh, look at the green beans. Виж, зелените бобчета. And the peppers. И чушките. And the aubergines. И пътладжаните. And I could recognize each of Можех them. да разпозная всички тези растения. I was so happy. Бях толкова щастлив And I realized, и осъзнах, man, човече, what did I lose for all this time? какво загубих през цялото това време? And sometimes we lose God's blessings and И we don't even понякога realize that. изпускаме Божиите благословения и дори не осъзнаваме това. We need to spend more time in God's creation. Трябва да прекарваме повече време сред Божието творение. I remember after we got married with Esther, we Помня, moved a little bit out of Milan. че след като се ожених за Естер, ние се преместихме малко извън Милан. And I knew that I didn't know much about nature. И аз знаех, че не знам много за природата. And we decided a Sabbath afternoon to do an experiment. И една събота след обед решихме да направим експеримент. We had some fields. We were kind of in the countryside. We were still living in an apartment. Бяхме така извън града, но все още бяхме в апартамент, но все пак имаше полета около нас. But there was a lot of nature, just walking a little bit. Имаше доста зеленина около нас. So we made this experiment. И така ние решихме да направим този експеримент. I said, I'm gonna walk in nature. Казах си, ще се разхождам из природата And I'm gonna look at nature as if I'm a child. и ще гледам на природата така, сякаш съм дете. And I want to look at things carefully. Искам да разглеждам нещата внимателно. I want to find some spiritual insight. И искам да открия духовни уроци. So that's what we did. И това и направихме. We walked close to the Излязахме, fields. разхождахме се край полетата, през полетата. And we went many times walking there. Много пъти се бяхме разхождали там, But I never noticed anything special. но никога не бях забелязал нищо специално. But this time I Но was този going път very close to the plants. Аз се движих и така се навеждах близко до растенията. I was watching them carefully. Наблюдавах ги внимателно. I was watching the insects over there. Наблюдавах различните насекоми. I was looking at the trees. Оглеждах дърветата And I noticed something. и забелязах нещо. There was a cane. Имаше една тръстика. And you know, it's still green. It was alive. Знаете, все още беше зелена, имаше живот в нея. And when they grow, they have these leaves. They go one here, one there, Когато one тръстиката here, one расте, те there. имат тези листа, които са разперени насам и насам. And I saw them other times. И друг път ги бях виждал, But I noticed something. но забелязах нещо. I looked carefully at the shape of the leaves. Забелязах внимателно формата на листата. And I noticed that И when забелязах, water would drop over these leaves, че когато водата се спускаше по тези листа, no leaf would keep the water for itself. нито едно листо не пазеше водата за себе си. They were made in such a shape Те that бяха направени в такава форма, one leaf would drop the water on the other че leaf. едното листо всъщност правеше така, че водата да отиде при другото листо. And that would drop on the next И leaf. тази капка отиваше и при следващото листо. And on the next one. И водата стигаше и до
Да, още по-следващото, по-надолу. And so every leaf was И така, generous. всяко листо беше щедро. They were sharing the blessing with Те each other. споделяха благословенията едно с друго. Until in the end the water Докато would в края arrive at the bottom of the Водата plant стигаше в дъното на растението and the whole plant would be blessed. и цялото растение беше благословено. I learned this just by spending Научих a това few hours just looking around просто след няколко часа, оглеждайки си, as a child. оглеждайки се като And дете. I don't know if any of you ever did that. Не знам дали някой от вас е правил това някога. I never did that before. Аз никога не бях правил това преди. It was a great blessing. Това беше едно чудесно благословение. I still remember with joy that afternoon. Все още помня с радост този следобед. So, what can we learn from И nature? така, какво можем да научим от природата? We can learn many things. Можем да научим много неща. Now, if you consider how many parables Jesus taught talking about nature, Помислете в колко много притчи Исус говори за природата. talking about working with nature. Той говори за работа с природата. So he spoke about trees, Той говорил за дърветата, spoke about seeds, говорил за семената, spoke about soils, говорил за почви, about plants, за растения, vineyards, за лозя, even animals. дори за животни. Nature is filled with spiritual insight. Природата е messages. пълна с духовни вести, с вести от... Да. And God Духовен placed характер. these messages there for us. И Бог е поставил тези вести там за нас. It's a little bit like Ellen White speaks about nature as a book. Елън Уайт говори за природата като за една книга. We may have this book in our pocket Тази книга можем да сложим в or, джоба си or in our bag или в чантата си. and never open it. Може да е там и никога да не я отворим. How many blessings are we missing? Колко благословения изпускаме. So I'd like this morning to share some of the insights I've got through И nature. така, тази сутрин искам да споделя с вас някои от уроците, които съм научила от природата. These are just a few things. Това са само няколко неща. You can get much more from nature. Можете да научите да вземете много повече от природата. But these are the few things that I learned, some of the things that I learned so Но far това living in the са countryside. някои от нещата, които съм научил до сега, живейки в природата, сред природата. And the first thing I learned И първото нещо, което научих, is that laws, the nature has laws, е, че природата има закони. and you must keep them. И вие трябва да ги следвате. Everything works according to laws. Всичко работи според тези закони. Each plant works according to specific laws. Всяко растение действа, работи според определени закони. And if you want to deal with nature, you cannot ignore these laws. И ако искате да се занимавате с природата, по някакъв начин вие не можете да игнорирате тези закони, да ги пренебрегнете. This teaches us obedience. Това ни учи на послушание. Because when you, for example, decide that you don't want to water your plants for a week, Защото когато, например, решите, че не искате да поливате растенията си в продължение на седмица, what's going to happen? какво ще се случи? It depends on the plant, but Зависи от растението, if they need water every day, но ако това растение се нуждае от вода if всеки this is ден, the law they work accordingly ако to, това е закона, според който това растение е живо, your plants are going to die. растението ви ще умре Not going to have tomatoes for summer. и няма да имате домати за лятото. So you need to think about that. И затова трябва да мислим за тези неща. You need to obey the laws. Трябва да се подчинявате на закона. Ние трябва да се подчиняваме на законите. You see, these very laws, they work also in our spiritual life. Виждате ли, тези същите закони са вярни за духовния ни живот. Try not to have morning devotion for a week. Опитайте се да нямате никакво сутрешно време с Бог в продължение на седмица. What's going to happen to your spiritual life? Какво ще се случи с духовния ви живот? Have you ever thought about that? Мислили ли сте за това? This is also a law. Това също е един закон. But sometimes we disobey, not thinking there's going to be a consequence. Понякога обаче ние не се подчиняваме на този закон и си мислим, че няма да има никакво последствие. When we take care of plants, Когато се грижим за растения, they're going to grow quick те ще растат бързо and they're going to bring fruit. и ще дадат плод. The same thing is true for human beings. Същото е истина и за човешките същества.
When God takes care of us, когато Бог се грижи за нас, when we allow Him to, когато му позволим да направи това, we're going to see the results in our ние ще lives. видим резултатите в живота си. Now, another important lesson that we can find in nature. Друг важен урок, който можем да научим от природата, We need to learn to reason from cause to effect. трябва да се научим да мислим от причина до следствие. Everything that we do has a consequence. Всичко, което правим, има последствие. It may sound pretty obvious, right? Може да звучи доста очевидно ясно, But it's not that obvious. но всъщност не е толкова ясно. If you think about that, we take many decisions without really considering what's going to happen after that. Замислете се, често правим много решения, без да мислим какво ще се случи след това. Or maybe we just consider the short term Или може би мислим само за краткосрочно, and not the long term. а не дългосрочно. So, if you go and pick a small tomato from your И plant, така, ако откъснете едно малко доматче от растението си, a tomato which is still green. едно зелено доматче, Now, when you pick green tomatoes, когато късате зелени домати, if you wait long enough, ако чакате достатъчно дълго, they're gonna turn red те ще станат червени in general. като цяло. But when you pick a small tomato Но когато откъснете малко доматче, that could have grown more, което е можело да порасне още, you might have in the end a red small tomato, в края може и да имате малко червено доматче, but you're not gonna have a red big tomato. You're not gonna have a red big tomato. но няма да имате готово за ядене голямо доматче. It's gonna stay small. Ще си остане малко. So your decision И така, вашето решение has an effect. има следствие. От вашето решение следва нещо. You cannot do anything else now to reverse. И не можете да направите нищо, за да обърнете нещата. It's gonna stay small. Ще си остане малко. When you don't weed a garden, Когато не плевите градината, cut the grass, не режете тревата, take away the infesting weeds, не премахвате тези плевели, които вредят, even something that you don't do has an effect. дори нещо, което не правите, има някакво следствие, нещо следва от него. And maybe some of you experience that. И може би някои от вас са преживяли това. It will soon turn into a jungle Скоро градината ви ще стане джунгла with snakes included. и дори и змии може да намерите вътре. And it will take much more effort to fix it later И ще ви отнеме много повече усилия по-късно да се справите с ситуацията, отколкото ако сте били направили нещо на време. When we treat a plant badly, Когато не се грижим достатъчно добре за едно растение, we don't take care of it, когато то не получава достатъчни грижи, maybe we hit it with something, може би ние, да кажем, го ударим с нещо, нараним, the plant is going to suffer растението ще страда. and it's not going to bring its fruits, most likely. И най-вероятно няма да даде плод. The same thing applies to people. Същото се отнася и за хората. And sometimes we don't realize that. И понякога ние не осъзнаваме това. When we see something wrong, Когато видим, че нещо не е както трябва, we think we need to fix that. ние си мислим, трябва да поправя това. Let me tell you, the best Нека ви кажа, way to learn how to fix something най-добрият начин да се научим да поправим нещо, is this lesson is learned in nature. този урок се научава в природата. When you learn how to fix a plant, Когато се научите как да поправите едно растение, you will learn how to deal with people. ще се научите и как да се отнасяте или правите хората, как да се отнасяте с тях. When we treat people badly, И така, когато се държим лошо с хората, even with the best intentions, дори и с най-добрите намерения, we hurt them, ние ги нараняваме. and they may not bring the fruits that we would like them to have. И те може да не дадат плода, който искаме да дадат. On the other side, when we provide fertilizer for the От друга plants, страна, когато се погрижим за тор за растението, they will bring fruit and will grow fast. това растение ще даде плод, ще расте бързо. And the same is true for people. И същото е истина и за хората. Think about that. When you Помислете find за това. yourself in a good environment, Когато се намирате в добра среда, where people love you, среда, в която сте обичани, where you are considered, когато хората мислят за вас, where the love of God dwells, място, където обитава Божията любов, and His law, His word is also uplifted. Неговия закон, Неговото слово бива въздигано. People will grow quicker in their spiritual journey. В една подобна среда хората ще растат по-бързо в
тяхното им преживяване. They will bring fruit. Те ще дадат плод. Now, another important lesson that you can learn in nature. Още един важен урок, който можете да научите в природата. Rebellious beings bring troubles. Бунтовните същества или you mean like plants or just Plants, beings? yes. Plants. Да, бунтовните растения правят проблеми, да. So it can be weeds. Това може да са плевели, It can be plants which don't това може do да са what they растения, are които не supposed to правят do. това, което трябва да правят. So think about a fruit tree which doesn't bear fruit, Помислете си за плодовото дърво, което не дава плод. or that brings just a little fruit. Или което дава много малко плод. Or infesting plants which occupy quickly the land. Или такива, как се казват тези растения, като паразитни растения, които... плевели... Да, паразитни растения, които завладяват растението. Да, благодаря. So you spend a lot of time cutting it with some machines or by Прекарвате много hand, време да опитвате се с машини, с ръце по някакъв начин да премахнете това растение, and after a week they're there again. но след една седмица това растение е пак там. Like, oh no, Казвате си не. I have to do everything all over again. Всичко трябва да започне от начало. So a good gardener knows that certain things must be removed И така, един добър градинар знае, че определени неща трябва да бъдат премахнати, in order for the land to really bear fruit. за да може земята наистина да бъде плодоносна. But there is another lesson that I learned about these troublous plants. Но научих още един урок за тези проблемни растения. Even though when they are left wild, they can cause problems. Дори и когато се оставят да виреят, те също могат да... You mean in the wild? No, if they're left Да, дори just to когато се grow, оставят просто да се растат, they can turn into something useful. те могат да станат нещо полезно. I don't know how many of you heard talking about something called synergic gardening. Не знам колко от вас са чували за синергично градинарство. Anyone? Предполагам, буквално се превежда. Синергично градинарство, да? Синергично. Now, it sounds a little bit like a new age expression, Звучи малко като New Age израз, but it's not something like но that. не, това не е такъв израз. What is that? Какво представлява това? You plant certain plants together. Вие сеете определени растения заедно And they protect each other. и те се предпазват едно друго. And this works even with infesting plants. И това работи дори при тези така наречени паразитни So растения. we tried this year. И така, ние опитахме това тази година. We had always a problem with green beans. Винаги имахме проблем с зеления боб, There are с зеления this- фасул. There are these little animals which attach to the leaves. Има and едни мънички reproduce there. животинки, които се размножават по листата. Don't remember the name in English, but Не помня името на английски, но да. няма значение. anyways, they multiply and the ants are Те actually се raising them. размножават и and the ants are They're raising these little animals. they're like No, lifting they're or- yeah, the aphids. That's it. Thank you. No. But what does the ants do? The ants they raise the aphids, so they feed them and they multiply because the ants eat. Мравките ги разнасят тези въшки, окей. те си ги като овчите си ги такова, си ги Да. отгледат и ги бият. Само за записа ще кажа. Значи мравките отнасят тези Да, въшки. въшки, размножават ги. Да, и по този начин here we някак have a мравките picture. спомагат за размножаването. Да. Да, въшки. И после ги доят, наистина. После ги доят точно така. Както с овцете, така и мравките с тези. Интересно. So when you see some ants on your plant, check under the leaves. You might find these. Да, when you see, когато видите мравки на растението си, проверете под листата и може да намерите тези. So they might be black, they might be green, but Може да са черни, може да са зелени. and basically what happened? We had these green beans and they were И така not ние bringing имахме fruit този зелен фасул и той не раждаше. because of these aphids. Заради тези, въшки. So we're like, what do we do? И ние си казваме какво да правим. We don't want to give pesticides. Не искаме да използваме пестициди And we found this solution. и открихме следното разрешение. There is this plant, it's a flower, Има едно цвете, it's called calendula. невен, Do you know it? невен. It is infesting, you know?
Infesting it Yeah, inside. it goes everywhere. Да, значи той да, расте навсякъде, като паразит почти, да, като плевел. But it protects the green beans from these aphids. Но невена предпазва зеления фасул от въшките. They just don't like it. Те просто не харесват невена. And so when this calendula is close to your green И така, beans, когато невенът ви е посаден близо до зеления фасул, green beans are going to grow peacefully without insects, зеления фасул си расте спокойно, без насекоми. and they're going to bring their fruit. И в крайна сметка ще даде плод. So you see, even rebellious plants, Виждате ли, дори и тези така наречени бунтовни растения they can place in the setting where they can be useful. могат да бъдат поставени на място, в което да са полезни. The same thing is valid for people. Същото важи и за хората. You might know someone who is rebellious, Може да познавате някой, който е бунтовен. and you might think, there is nothing good in this Може да person. си мислите, няма нищо добро в този човек. This person is never going to do anything Този useful. човек никога няма да направи нищо полезно. Think again. Помислете отново. We can see in nature that even rebellious things, when they're set in the setting where they can do their function, they can be very useful. В природата можем да видим, че дори и тези бунтовни растения, ако се поставят на правилното място, те могат да бъдат полезни. God has a plan for everyone. Бог има план за всеки. We just need to help people grow in the way they Ние- should and that they may be helpful. Просто трябва да помагаме на хората да растат по начина, там където трябва и те могат да бъдат полезни. One last lesson I would like to share Още with you един from nature. последен урок има, който искам да споделя с вас от природата. We have about 100 olive trees in our land at the school where I am. В мисионското училище, където съм, имаме над 100 маслинени дървета. And there, you need to spend some time there pruning these trees. И ви отнема така доста време, за да окастрите тези дървета. What I learned about olive trees is they need guidance. И това, което научих с маслините, е, че те се нуждаят от по някакъв начин да ги водиш, да ги управляваш по някакъв начин, да. So when they are small, you put a Когато са stick close to манинки, it, трябва да сложиш пръчка до тях and you know it helps the tree to и go това in the right помага на direction. дървото да расте в правилна посока. And then when it grows, you have to cut the branches that you don't want. И когато дървото порасне, вие трябва да отрежете клонките, които не искате. But you need to do it with a purpose. Но трябва да направите това с цел. You don't just cut any branch. Не можете да отрежете коя да е пръчка. You have to do it with the purpose for which the tree was planted. Трябва да направите това, имайки на предвид целта, с която вие съдите това дърво. So why do you have an olive tree? И така, защо са ви маслиновите дървета? Olive oil, olives. You want it to bring fruit, right? Искате това дърво да донесе плод, да So даде плод. You need to learn how to prune it in order for така, it to bring fruit. Вие трябва да се научите как да подрязвате това дърво, така че да даде плод. Now what I learned is that there are three kinds И така, of branches. аз научих, че има 3 вида клонки. There are some branches which go down, Има клонки, които отиват надолу, some branches which go up, клонки, които отиват нагоре and some branches which go inside. и клонки, които отиват навътре. Which one brings fruit? Кои клонки носят плод? Somebody knows. Някой знае. Those which go inside. Тези, които sorry, отиват not inside. надолу. Downside. Надолу. These are, we call them the humble branches. Наричаме тези смирените, скромничките клонки. They're humble. Те са смирени. They bring fruit. Те носят плод. There are the other branches which go up. Има други клонки, които отиват нагоре. They don't bring fruit. Те не носят плод. The lymph of the tree goes up. Лимфата на дървото, сокът, съжалявам, сокът на дървото отива нагоре Goes up and и comes се back връща down. надолу. And it doesn't stay in the branch. И не остава в клонката. And it doesn't bring fruit. И така тази клонка не носи плод. But it stays in the branches which go down. Но сокът остава в клонките, които отиват надолу. So there is a chemical reaction that brings така, flowers and fruits. Получава се химическа реакция, резултатът от която е плодове и цвят. Да, цвят и плодове. These that go up we call the proud branches. Тези, които отиват нагоре, наричаме гордите пръчки. They want to go up. Те искат да отиват нагоре. They don't care about the fruit. Не се интересуват от плода. And then there are the branches which go inside. Ето ги клонките, които отиват навътре. Now, they may bring fruit, Те може да донесат плод, да дадат плод, but they cause a problem. но те създават проблем.
For you to prune the tree, За да подрежете дървото, you need to stay in the midst of the tree. трябва да сте застанал в средата на дървото. If these branches go inside, Ако тези клонки отиват навътре, there is no more space for the one who is cutting, няма място за този, който реже. and things get complicated. И нещата стават сложни. So you need to select which ones you want. И така, вие трябва да изберете кои клонки искате. Now, when we were at the beginning, I was thinking, В началото аз си мислех, look at this proud tree. виж това гордо дърво, I'm gonna humble it down. ще го смиря. So I would cut of course, all the branches that go inside so I could Разбира enter, се, ще отрежа всички пръчки, които отиват навътре, and all the branches were going up, както и всички клонки, които отиват нагоре. Кръц, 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 кръц. and I was cutting them all. И така аз рязах всички тези клонки. And I would look from outside, Гледах отвън and the tree would go all и дървото down. отиваше надолу. All right, now you're humble enough. И си казах, сега вече си достатъчно смирено. But I learned something. Но научих нещо. An elderly man from the area came to visit us. Elderly man from the area. He came to По-възрастен visit us. човек от района дойде да ни посети, And looked at the trees. погледна дърветата I said, what did you do? и каза, какво сте направили? There is not even one branch that goes up. Нямате дори една пръчка, която да отива нагоре. Now, next time, you're Сега gonna have следващия more път- branches that go up Ще имате още повече пръчки, които отиват нагоре. because the tree wants to go up. Защото дървото иска да отива нагоре. So you need to choose where you want the tree to grow. И така, вие трябва да изберете къде искате дървото да расте. Sometimes we do that with people, don't we? Понякога правим това с хората, нали? Look at this proud guy. Виж този горд човек. I'm gonna tell him off. Ще му кажа, ще му разкажа, да. Haha, now he's Ще му покажа аз на humbled него. down. Сега вече е смирен. Doesn't work. Това не става така. This is not Christ's way. Това не е Христовия начин. We should not destroy people. Не трябва да унищожаваме хората. We should help them to grow in the right Трябва direction. да им помагаме да растат в правилната насока. This is what I learned from pruning Това trees. научих от подрязването на дърветата. And I realized that what I thought was just a mechanical duty in the beginning И осъзнах, че това, което си мислех, че беше просто едно механично задължение, is something that requires much wisdom. това всъщност се оказа, че е нещо, което изисква много мъдрост. Because right and then you might think, oh yeah, now it's fixed. Защото, да, може да си кажете, сега вече всичко е готово, But only time will tell you what will happen in the end. но само времето ще покаже какво ще се случи. And those who have children here, И тези тук, които имате деца, I think you know what I'm talking мисля, about. че знаете за какво говоря. So we can learn a lot of important lessons from И така, nature. можем да научим много важни уроци от природата. There is the last quote I would like to share with you. Един последен цитат, който искам да споделя с вас. It's found in a beautiful book called Steps to Christ. Намира се в прекрасната книга Пътя към Христа. And in page 10 you find the На following. 10-та страница намирате следния цитат. God is love is written upon every opening bud, Бог е любов е написано на всяка отваряща се пъпка, upon every spire of springing grass. на всяка една зелена тръва. The lovely birds making the air vocal with their happy songs. Прекрасните птици, които озвучават ефира с песните си. The delicately tinted flowers in their perfection, Деликатните цветченца в своето съвършенство, perfuming the air. които ароматизират въздуха. The lofty trees of the forest with their rich foliage of living green. Големите дървета в гората, с красивата си зеленина. All testify to the tender, fatherly care of our God Всички те свидетелстват за нежната бащина грижа на нашия Бог. and to His desire to make His children happy. Свидетелстват и за желанието му да направи своите деца щастливи. The nature speaks to us about God. Природата ни говори за Бог. It's not our main textbook. Тя не е основният ни учебник. This is our main textbook. Това е основният ни учебник. But we can find strong confirmations of these very teachings in nature. Но ние можем да намерим потвърждение на тези учения в природата. Creation has thousands of years of degeneration. Творението вече е дегенерирало в резултат на хиляди години грех. But still, the messages of God are Но visible все there. пак Божиите вести можем да ги видим там. So to conclude, I would like И така, to в review together заключение, with you what we saw. Бих
искал да обобщим заедно това, което видяхме. Nature is a silent witness about God and about spiritual lessons. Природата е тих свидетел за Бог и тя също свидетелства за духовни уроци. The spiritual lessons were left there for us. Тези духовни уроци са оставени там за нас. The lessons that we find in nature, they are useful for us. Уроците, които откриваме в природата, те са полезни за нас. They teach us how to deal with ourselves, Учат ни как да се справим с себе си, how to deal with others. как да работим с другите. They teach us about God and about salvation. Получават ни относно Бог и спасението. They are important spiritual lessons. Това са важни духовни уроци. This lesson have been placed there for us, Този урок е поставен там за нас, that we may learn them. за да може да го научим. We should not miss this precious opportunity. Ние не трябва да изпускаме тази скъпоценна възможност. Don't leave the book of nature closed in your bag. Нека книгата на природата, учебника на природата не стои затворен във вашата чанта. God has a message for you there. Бог има вест за вас там. Now, I would like to make a few appeals. Бих искал да направя няколко апела. Here's the first one. Ето и първия. You learn today, maybe for the first time, maybe Може you knew би that already, за първ път научихте днес или може би вече сте знаели how important it is to spend time in nature. колко важно е да прекарвате време в природата. Do you want to take the decision today? Искате ли да решите днес, When you're going to be back home, когато се прибера в къщи, I want to spend more time in nature. искам да прекарвам повече време в природата. I want to behold God's creation. Искам да наблюдавам Божието творение, Because beholding, I will be changed защото into the same гледайки, image. аз ще бъда променен в същия образ. And when I will learn the spiritual lessons, they will also change me. И когато науча тези духовни уроци, те ще ме променят. Is this your desire? I invite you to raise your hand. Ако това е вашето желание, каня ви да вдигнете ръка. Amen. Амин. Second decision. Второ решение. I don't know how many of you have a piece of land at home. Не знам колко от вас имат парче земя Maybe some of you are living in the city. с дома си. Може би някои от вас живеят в града. Maybe what you look outside the window is just buildings, as I was Може би in това, Milan. което виждате от прозореца е просто сгради, както беше с мен, когато живеех в Милано. It's a little bit difficult in this situation. Малко е трудно в тази ситуация, в този случай. But what I learned, Но какво научих? even if you live in the city, you can do some gardening. Дори и да живеете в града, можете да се занимавате с градинарство. You can still put your plants into some vases. Поts. Pots, Можете да yes. поставите растенията си в саксия. And grow your tomatoes at home. Можете да отглеждате доматите си в къщи. It's not the same, Не е същото, but it's something. но е нещо. So this invitation И is така, very тази serious, покана е много сериозна, but it will be a great blessing to you. но ще бъде огромно благословение за вас. How many of you wants to take the decision today Колко от вас искат да решат when днес, you go back home когато се приберете в къщи, to start doing gardening да започнете да се занимавате с земеделие, с градинарство and to grow your own vegetables и да at отглеждате home? свои собствени зеленчуци в къщи. It's going to take your time, Това ще ви отнеме време, but it's going to pay back a lot. но ще си струва. Both in terms of nutrition, if you Както и като plant хранителна vegetables, стойност, ако си посеете зеленчуци, but also learning the beautiful spiritual lessons that are но there. също и ще научите красивите духовни уроци, които Бог е написал. If this is your desire, I invite you to stand up Ако това е желанието ви, каня ви да станете, to show that you are taking this за да decision покажете, че seriously. взимате това решение сериозно. For this last appeal, I За have този just one последен more. апел имам само още един. And for this, I will not ask you to respond И visibly. за този апел няма да искам така видимо да отговаряте. I want you to take the decision in your heart and to Искам да act upon вземете it. решението в сърцето си и да действате според него. We have the privilege of staying in the midst of nature in this week. Тази седмица имам привилегията да се намираме сред природата. The spiritual lessons are out there. Духовните уроци са там вън. My invitation is this, Поканата ми е следната. and you answer in your heart. Отговорете в сърцето си. God has placed these beautiful messages there for you. Бог е поставил тези красиви вести там за вас. I invite you to go out there Каня ви да излезете and to spend some time looking at nature и да прекарате време наблюдавайки природата. and praying to God. И се молете на Бог. Lord, Господи, what do you want to teach me through this? какво искаш да ме научиш чрез това?
Tell me, what can I learn Кажи ми, from какво мога да nature? науча от природата? You place messages here for me. Ти си поставил вести тук за мен. I want to learn that. Написал си ги. Искам да ги науча тези вести. So the invitation is to do that every single day that we are here, till the Поканата rest е of the да week. правим това всеки ден, докато сме тук, до края на седмицата. So if you decide to do that, Ако желаете да направите това, take the decision in your heart вземете решението в сърцата си and take the opportunity in these и days. използвайте тази възможност тези дни. I promise you it's going to be a blessing Обещавам ви, че ще бъде благословение, because it's a blessing from God. защото това е благословение от Бог. Let us bow our heads for a word Нека of prayer. склоним глави за молитва. Heavenly Father, Небесни Татко, what a beautiful thing is nature. колко прекрасно нещо е природата. What a joy we have to spend time there. Колко щастливи сме да прекарваме време там. And we can still see your glory in И все there. още можем да видим славата ти там. Your word tells us that the heavens declare the glory of God. Твоето слово ни казва, че небесата изявяват славата Божия. We cannot hear this voice. Ние не можем да чуем гласа му. It's a silent witness of you. Природата е един тих свидетел за теб. We ask, Lord, help us Молим to те, learn Господи, these помогни ни messages, да научим тези уроци. these precious lessons that are found in Тези nature. скъпоценни уроци, които можем да открием в природата. Help us to put this in our priorities, Помогни ни да направим тези уроци наш приоритет, that we may behold what you have done, за да видим това, което ти си направил, and not just what human beings have а done. не само това, което хората са направили. Thank you, Lord, for this Благодаря ти, opportunity. Господи, за тази възможност. Help us to receive this blessing and to share it with others. Помогни ни да приемем това благословение и да го споделяме с други. In Jesus' name we pray. В името на Исус се помолих. Amen. Амин.